Иван Вазов. Много знаем за сериозната страна на Иван Вазов. Гениалният ни писател Иван Вазов е гениален и в хумора си. Чичовци, службогонци, двубой са негови незабравими комедийни представления. Представете си едно малко подбалканско градче малко преди освобождението. В местното кафене се събират най-колоритните образи. Те пият кафе, пушат дълги чибуци и водят епични, абсолютно безсмислени спорове за световната политика, за Русия и за това кой е крив и кой е прав. Чичовци Иван Вазов ни показва българина такъв какъвто е, когато е чехли. Героите му са страхливи, когато видят турското заптие, но са изключително смели на думи в кръчмата. Те постоянно се карат за дреболии, но в крайна сметка винаги сядат заедно на софрата. Този хумор е топъл, снисходителен и много ронен. В службогонци той ни среща с нов феномен. Българинът започва да изгражда свои министерства и учреждения. И какво става? Изведнъж целият народ решава, че най-хубавото нещо на света е да си държавен чиновник. Тази лудост вдъхновява Вазов да напише великата си комедия Службогонци. В нея виждаме тълпи от хора. От полуграмотни селяни до хитри градски тарикати, които висят пред вратата на министъра. Те са готови на всичко. Да се унижават, да лъжат, да сменят политическата си окраска през ден, само и само да се докопат до заветната държавна служба. Още едно комедийно бижу на Вазов е пиесата Двубой. В нея той отново се присмива на нашата криворазбрана цивилизация. След като се поевропейчват, двама млади софийски господа се скарват за дреболия и решават, че като истински европейски благородници трябва да защитат честта си на дуел с пистолети. Проблемът е, че и двамата ги е страх до смърт. Цялата пиеса е истерично смешна поредица от опити на двамата герои, хем да изглеждат смели пред обществото, хем тайно да се измъкнат от истинската престрелка. Вазов показва колко сме смешни, когато се опитваме да играем роли, които изобщо не ни отиват. Именно за това Вазов е толкова важен в изграждането на нашата комедия. Той наблюдавал как народът се променя. Как след освобождението, възрожденските идеали бързо биват заменени от дребни сметки, алчност и желание за власт.